Здравейте, аз съм Ети, вие сте с канала Smart Cookbook и днес, виждате, съм приготвила главичка лук и един малко по-голям морков. Ще си приготвим една много бърза, така гъста супа или яхния. Обичайно по празниците приготвяме доста повече храна, отколкото можем да консумираме и винаги остава отпеченото. Поне при нас е така, остава една до две порции, с които след това не може да се нахрани цялото семейство още веднъж, така че аз винаги приготвям един такъв вид супичка или яхния. Слагам в тенджерата малко мазнина, аз използвам зехтин, вие сложете каквото предпочитате, с каквото обичайно си готвите и слагаме морковчето и лука за една минутка да отпуснат своя аромат. През това време виждате останалите парченца от печено агнешко месо. Има и малко сос, който е така много богат на вкусове и аромати и ще направи нашата супа много вкусна. Нарязвам, почиствам от костите и ето така на мънички парченца количеството, което ми е останало. Лука и моркова вече са готови. Слагам мъничко вода, за да не прегарят. След това ще добавя и нарязаното месце заедно с бульончето. Каквото имате, каквото ви е останало по тавата от печеното, абсолютно всичко си сложете, защото така ще се насити бульона и ще стане много вкусна и много ароматна, топла домашна храна. Даже ето така чинийката с още мъничко водичка, за да влезе всичко в тенджерата. След това към тази смес ще добавя ориз. Аз слагам повечко ориз, 2/3 от една чайна чаша и също така добавям 2 чашки с вода. 2 чашки, защото вече сложихме така или иначе вода, т.е. гледам ориза към водата да ми е около 1:4, за да стане гъсто. Не точно супа, затова казах по-скоро един вид яхника. Имам малко спанак. Спанак с агнешко много си подхожда, хубаво е и в супа, така че е един добър вариант. Една шепа почистен спанак. Ако нямате пресен, може да сложите от тези дозичките, купченцата, замразените, да кажем, трички ще бъдат достатъчни. След като вече всичко се е сварило, т.е. то какво всичко, просто оризчето, трябват му не повече от 10 минутки. Слагам и спанака, на него пък му трябват секунди. Така, но все пак, да кажем, още 2-3 минутки да се хубаво свари и той и да отпусне своя аромат, да се овкуси всичко много хубаво. През това време ще нарежа последната съставка, едно стръкче пресен лук. Така за свежест, той хубаво допълва и агнешкото, хубаво допълва и спанака, така че ако имате, може да сложите, не е задължително, разбира се, отново казвам, не е задължително да слагате и спанака, може просто да си сложите месце с орисче. Добавям си и лука и той да поври една минутка и общо взето 15 минути са ни абсолютно достатъчни да превърнем една останала порция храна в една много вкусна, нова и много питателна гозба. Така че ако този вид рецепти на вас ви харесват, споделете го в коментарите и ако вие приготвяте някакви подобни, с радост ще ги чуя. Разбира се, овкусявам с мъничко джордженче, половин чайна лъжичка, слагам капака и оставям така 10-ина минутки да почине, докато сервирам, преди да сервирам. Това е моята рецепта днес, след празнична. Ако тя е била интересна за вас, абонирайте се за моя канал, ако все още не сте го направили, натиснете си и камбанката, за да виждате новите ми видеа.